Уважаеми зрители, включваме се от студиото ни в Червен бряг, където събеседник днес ще ни бъде докторът по етногеография господин Иво Ниновски. Поводът за неговото гостуване е излязлата съвсем наскоро книга за село Сираково. Днес ще разговаряме за това, трудно ли се пише за родния край, какви са мотивите, които карат един човек да започне това сложно начинание и да се посвети изцяло на мисията, да остави някакъв завет, да остави нещо написано за историята на родния край. Добре дошли, господин Ниновски. Добър ден, благодаря. Аз казах съвсем малко за вас, но ще помоля за нашите зрители да се представите. Уважаеми зрители, както разбрахте, казвам се Иво Ниновски, доктор съм по етногеография. Защитил съм я в Софийския университет, чийто възпитаник съм 2007 година на една много интересна тема етногенезис и развитие на древните българи, проследявайки развитието на българите до ден днешен. Двата ми рода са конкретно от това село, и на майка ми, и на баща ми, моите родители. И за самото село постепенно, още във втори курс, 1988 година, 1988, възникна тая идея и лятото се срещнах с знаменития тогава български археолог Богдан Николов.
младите хора са ентусиасти и на събор аз предложих книгата, показах я на моите съселяни и много млади хора с радост и с интерес я закупуваха, разглеждаха, прилистваха, поздравяваха ме за този многогодишен труд. Така че аз вярвам в бъдещето и най-вече в младите хора вярвам, които макар и далече от своето село, винаги ще се връщат една част от тях и селото ще се съществува винаги, няма да загине, няма да е край и село с затихващи функции. Вярвам в хубавото бъдеще и на нашето село Сиракова.